Аз съм Борчукията и днес тук сме с Minecraft Prото и ще продължим нашата поредичка на Forever Alone и ще се опитаме да намерим къщичката и да направим леглото с кожата и вълната. Нали така беше Minecraft? Да. Minecraft? Айде да ходим. Да, Айде. Чакай, къде ти е къщата? Сега ще я видиш. Знаеш ли колко е готина? Не. Ако си ми видял предишното клипче, ще ти хареса много. Добре, ще го гледам. Ще се абонирам за теб. Добре, Майна. Айде да продължаваме. Аз съм голям про на Майнкрафт. Да бе, името ти ми казва много. Как да се кача догоре, бе? Ще умреш. Аз не знам как се умира в тая игра. Айде де, много бавно става. Ако изкопая дупка, дали ще стигна по-бързо? Сигурно. Добре. Ти взимаш ачивменти, ти си читър! Читър! Ти взимаш ачивменти! Ето тук видях как прасета правят секс. Кокошка снесе яйце! Ела да видиш Майнкрафт! Виж какво има тука. Как чупиш блокчета за тебе? Не знам. Твърде съм про. Да, кажи. Виж какво си намерих. Яйца, Майна. Супер са. Айде към къщата ти, че ще умрем. Айде, тук има много зомбита обаче. Още яйца! Яйца, яйца, яйца. Яйца. И аз имам яйце вече. И аз имам много яйца. Ето я къщата! Ела, има я къщата! Има я къщата! Жива и здрава е и градинката с Имам пържоли, виж. Ето една. Това са две, не. Ето една. Аз тия яйца ще ги пържа на тиган, да знаеш. Добре, ще ги ядем. Ма ти защо така бързо ходиш? Аз така не мога. Леле, каква готина къща имаш. Аре да я направим на още 8 етажа да изложим. Това е тази дупка. Тук играта сама си беше генерирала. Тук до една дупка и тая платформа. Ела да ми видиш къщата. Тя вече има такова, само ми трябва... Има и търво, много е готино. Тук виж. О, вали сняг. Пишка ми се. Мисля, че така се правеше пишкано. Не бе, виж. Пишках, виж. Пишках. Нали много хубаво пишкам. Поех ти пикнята. Айде да си направим по-голяма къща. Искаш ли? Добре. Айде ще вземем тук още кал от тая дупка, която се беше генерирала сама. Тропа. Събери малко дърво, за да направим още такова. Добре. Как сега да се кача на къщата? Ако се изпишкам, дали ще може да си стъпа на пишканото? Иначе ще трябва да направим така. Елай, трябва да посадим отгоре такова. Какво става, бе? Майнкрафт. Играта сама ме дига нагоре. Бати Майнкрафта! Айде да си направим по-голяма къщичка. Много се бъгва. Излетях нагоре към небесата. Ох, мама ми каза, че е полезно. What the fuck? Мама ми каза, че е полезно да се оригвам, да изпускам полезните газове. И на мен така са ми казвали.
Ама Виж, това, имам дърво. това дърво като го... Такова, я така го служи тук дървото. Късно вече, направих такова. Айде тогава да работим тук по къщичката. Кой етаж ще е за тебе? Който искаш. Тогава аз ще живея на второто етаж. На второто етаж, добре. И тук ще си гледам едно тоше такова кокоше. Падам, бе! А сега ще си направим стълба тук на тая платформа, хора. Ще е баси якото. И тук ще е много готино. Ще посадим малко дървета и трева ще си направим. Трябва да си направя и градинка горе. О, вижте каква яка къща става. Ох. О, тук има още такова. О, ето ни е стълбата. Ами тук сега. А ти Майнкрафт на първия етаж ли ще живееш? Да. Добре, Майнкрафт. Ох, знаеш ли колко ми се пишка? Не. Какво правиш той? Какво прави той? Майнкрафт прото. Аз пишках, да знаеш. Моето пишкано е много вкусно, знаеш ли? Ном-ном-ном-ном-ном-ном-ном. О, не! Майнкрафт. Какво става? Натисни десен shift да видиш нещо интересно. Аз не знам кое е десен shift. Кое трябва да е десен shift? На клавиатурата. Какво е клавиатура? Това, с което играеш Майнкрафт. Ома, аз съм много тъв, аз играя само с мишка. Ох, Как се движиш тогава? а това твоята къща ли ще е? Не. А какво строиш тук? Платформа за дървото ли правиш? Да. Защо не падат малки дръвчета? Айде де, падайте малки дръвчета. Искам малки дръвчета. Имаш ли малки дръвчета? Не. Знаеш колко много искам малки дръвчета? Запалих се в лавата. Къде е тази лава? Не знам. Ох, боли ме ръчичката! Ох. Много е красиво, когато вали сняг. И според мен така. Сега мисля, че се правеше ето така. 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 Ето. Имаме много дърво, но ни трябва и кал. И тук горе, Майнкрафт, ти на долния етаж ли ще живееш? Да. Аз не знаех как се прави масичка, но видях в този интернет експлорър, мисля, че се казваше. О, взеха achievement. Мисля, че се казваше интернет експлорър. Тук ще има дупка, за да се виждам с Майнкрафт. Какво прави? И той ще ми пишка отгоре и аз ще пишкам на него. Ще сега пиш. Ама трябва и легло да си направим, но не знам откъде ще вземем Кожа. Крави и кожа, да. Ти имаш ли кравешка кожа? Не. Майнкрафт, ти как летиш? Не знам. Виж какво открих. О, това кърваво лако ли трябва да е? Да. О, още! Защо има такива звуци? Аз ще си направя къщата. Чакай да хода да си взема пишканото. Ето тук имам още цветенца да ги направя на пишкано. Айде ти си направи долната къщичка по-хубава. Искаш ли така да стане? Добре.
Ето така. Заби. Какво стана? Ау. Майнкрафт! Майнкрафт! Къде си? Къде си? На къщичката съм, аз живея тук на къщичката. Аз се изгубих. Как се изгуби така? Пиш. Виж, имам котлон тук сега и си правя много уютна къщичка. И тук ще си запаля огън. Борочикията. Кой борочики? Аз съм борочикията. Защо ми взе семенцата? Благодаря ти. Ти си много мил обаче. Не знам. Добре, приятел. О, много яка къщичка ще стане. Майнкрафт, знаеш ли как? Хубаво тук, така, много яко става. Защо ми чупиш тук снежец? Не ти ги чупа, аз съм обърнат гръб към теб. Аз влизам към водопада от лава. Ти ми щупи къщичката. Не съм аз. Баси яката къщичка стана. Чакайте да си взема още такова. И сега ми трябват мънички дръвченца, за да си сложа. О, знаете ли какво ще направя? О, там има някакъв водопад от лава. О, взех малки дръвченца, баси якото. Как се движи? Днеска Майнкрафт е полудяла. Знам. И на мен ми вали сняг в къщата, а тя има покрив. Ох, така е много нисък покрив. Иначе къщичката много тук ми харесва. Не сти сега си ми чупил ти къщичката. Не ти чупа аз. Виж, аз съм там горе. Къде си сложили? Сега трябва. Еха, знаеш ли колко високо тук стана всичко? И с цветенца, с и оранжеви, и кафяви, и пишкани, и якани. Ти такова... какво правиш? Защо само разваляш къщичката? Това е оригинална къщичка, извинявай, приятелю. И виж, имам стълбички и се качвам тук по едни други стълбички. И тук има Бъгна такова... ми са Майнкрафта. Ти как разбираш толкова от Майнкрафт? Ще ме научиш ли аз да разбирам толкова? Ще науча. Как се разбира от Майнкрафт толкова лесно? Ами лесно. Тук в това края, тук си правим. Тук може да пишкаме отгоре на масата. А пък тук може да ядем на тази маса. Дървената маса. Забива ми Майнкрафт. Не съм виновен аз, ти сам си виновен. Не, защо аз трябва всичко да направи са? Значи отивам, ще събера. О, ти си тук? Тук съм, ето ме. Ще дойдеш ли да ми помогнеш? Да. За такова... За крави. Обаче трябва да запомним къде е тази яка къща. Майнкрафт. Ти как правиш тия команди? О, айде да си направим едно ковчеже. Искаш ли? Аз ще опитам да направя някакси ковчег, за да прибера моето пишкано вътре и семенцата, за да ги таковам. Айде бе, къде ми е дървото? Искам си дървото. Сега се правеше така. Взимам и това. Слагам го тук. И ще отида горе на онази маса. И мисля, че се правеше така. Врата! Не, едно не ми стига. Така ли се прави? Така ли? Ето го. Ами, къде да го сложа? Суп.
Ето така. И вижте, защо не мога да си отворя това? Ето така. И ще му сложа покривче. И тук си имам друго покривче. И ето така. Добре, да си прибера пишканото. Ето така. Може да си... Ето така. Майнкрафт. Да. Айде Майнкрафт да ходим да си таковаме. Еха! О, бум! Ще ми кажеш ли кое е десен шифт? На клавиатурата. Ама къде точно се намира? Отясно. Shift, ето, дясно. О, какви си тия... О, ау. Какви си тия работи, бе? Аз не ги разбирам тия работи. Ау! Айде, приятелю, идвай да събираме трева тук, за да съдим там да имаме тревичка. Сега тук няма крави, приятел. Да не правиш пишки, защото мама ще дойде и ще ги види тези пишки. Не, това да пишеш. Няма кравички. Какво искаш да сложиш, бе? Пишки? Къде сте, крави? Еха. Тук е много по-хубаво за Ау! Пътечки стават от това чудесни. Майнкрафт. Къде си? Тръгнах да търся кравешко ако, за да си направя легло. Знаеш, аз от друго ще си направя легло. Няма ги кравичките ги няма. Еми ще се опитам да си направя от... Ето това, виж, това ще са ми възглавниците. Ето това ще ми е възглавницата. И сега ще ти такова ми на тебе. Ела да вземем и на теб възглавнички. Какво правиш долу, бе, в командите? Защо пише такива работи? Защото аз там чакай малко, виждам тебе. Виж, взех ти възглавнички. Ето ти. Виж какво имам. О! Ела тук. Ти знаеш ли, че трябва да си направя таково? Да си направя... О, имам възглавница! Сега ще си направя... такова. Какво е това? Не ми трябва таково. Това е за фермата. Какво да правя с това? Да биеш храните. На ти го това ти ги бие. Аз не съм такова про като тебе. Не си измисли глупости. Искаш ли дрехи? Дрехи искаш ли? Какви дрехи? Може ли да са розовки? Може. Аз отивам в къщата да направя това легалцето, възглавничките на легалцето. Аз ще ти дам розовите дрехи после. Добре. Аз ще си направя такова за градинката, да си правя градинка с този инструмент. О, пясък! Ти знаеш колко е як този пясък? Знаеш колко е готин? Събрах малко 4 пясъка, ще ги добавя на къщата ни. За да не е само грозна кал и тъмно дърво. Съгласен ли си? Да. Ох, след 5 минути трябва да ставам от компютъра, защото мама ще ме набие. Ела да ти покажа нещо. Имам подарък за тебе. Виж. Къде си? Виж, бе. What the fuck? О! Харесва ли? Уникални са! Как успя да ми намериш? Ела да си направиш ти легало. Не! Изпуснах си едната възглавничка. Ще ми покажеш ли, ще си обзаведеш ли хубаво къщичката, защото ти си про на Майнкрафт? Крипър! Трябва да си облека хубавите дрежки. Ох, Боро е спасен.
Направи си хубава къщичката. Ето това тук ще ми е легалцето. Не там, ето така. Тук ще ми... Ето така. О, колко ми е топла къщичката. О, бу. Вижте какво яко легло си имам. Ами, сега да си прибера тези неща тук. И... трябва... Крипър! Крипър, моля те, не избухвай! Не избухвай! Не избухвай! Моля те! Сега тук... О, вижте какво си намерих! Вижте какво си намерих! Не! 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 О, дърво! Малко дръвче! Виж колко много... Кога ще спираме да снимаме? Сега като направят градинката в моята къщичка. Искаш ли така да направим? Да. Ще ми помогнеш ли да щупиш малко дърво? Ще ми дадеш ли малко дърво? Да, и сега. Благодаря ти за калта. Много уютна къщичка стана, виж я. Горе на върха има... Може ли да още дърво? Виж, има ябълка! Ябълка и дърво! Тук е, виж! Ябълка! Ама аз искам Ще такова дърво. дърво. И аз искам такова дърво. Чакай. Колко дърво ти ми даде? О, колко много хубаво дърво! Сега ще си сложа единичко, девечки и ще си ги взема така като така и ще си направим хоето. Не знам как се казва на български, ама ще е гад якото. Мисля, че се правеше така. Да! Само не взривявай къщичката, моля те! Това е крипър, не съм аз. Да, Виж каква хубава дупка. Виж какво се генерира играта. О, хора, да не повярвате какво намерих. Тук сама генерирала си играта. Камъни и такова и много яка ще стане нашата къщичка и легло си имаме. И Forever Alone, не знам, обаче вече не сме Forever Alone. И такова. И след малко ще си направим горе градинка, като се качим на къщичката. Тук ще си направим една платформа. Ето така. И тук ще наредим семенца за трева. И се надявам да не умре тревата, защото сме готини пичове. И сме батяките в играта на Майнкрафт. И Майнкрафт прото ни е уникален приятел. И играе с нас, не мога да повярвам. И не знам, и сега да посадим малко такива неща. Да посадим. Майнкрафт. Може ли малко вода? Как? Вода? Може ли кофа с вода? Как ще ми я дадеш? Може ли да те питам? Тук ще направя много готин водопад, приятел. Ето това е вода. Сега ще направя тук една дупка с много як водопад. Ето дадох ти, виж. Сега ще я взема. Къде? О! Много яка вода е тая. Червена. Да бе! Каква е тази дупка? Каква е тази дупка? Ела да видиш. Бързо. Ето така трябва да се пусне. И водата тече много готино. И много бавно се спуска, не знам защо. Обаче сега цветенцата ще могат да растат хубаво, нали? Ябълка. Тая вода е обаче много готина, червена. Ела да видиш тук каква дупка открих. Ела Само тук. да не се отдавим във водата. Бързо. Къде е тази дупка? Какво направи? Може ли такова? О, взех си таково. Не! Ще го пусна върху червената и ще видим какво ще стане. И дали ще е много готино. Стълбички ще си направим. Пусни го, за да ти покажа после една дупка. Дупка? Къде видя дупка? Ще видиш. О, хора, виждате ли какво става яко?
Кивите, какъв готин водопад имаме тука. Ела да ти покажа тази дупка. О, нека, не, защо не гори къщичката? Не. Майнкрафт, ти ме излага. О, така е много Ела да готино. видиш дупката, бързо, тази Идвам. дупка е невероятна. Да Къде? покажем Не мога какво да е излезна. генерирала игра. Ела, Какво си генерирала игра? ела да видиш. Еха! Виж каква дупка. Уоу, каква е тази дупка? Какво ли ще Айде стане? да скочим в нея. Да, ама... Чакай, Буа да бързо. се направя, да мога да умирам. Айде, аз качам. Уи, ама чакай да си изхвърля розовите Аз дрежки. умрях. Не е честно. Ама чакай, как да заспа, как тук спаун пойнт? Спаун пойнт. Аз съм ти запътил спаунпойнт. Добре. Уи! О, бас якото! Паднах долу. И не, изпуснах си хоето. Хойто. Хуя. Аз слизам да го взема. Как ви ги говориш ти, бе, момченце? Ма нищо, мамо, аз тук си говоря с един приятел и правим клипче. Само да съм те чула още един път да покажеш такива думи. Добре, мамо, няма да говоря такова. Майка ти ли беше? Мама беше. Скара ли се? Много, защото каза хуй. А хуй е лоша думичка. Не. Не е ли лоша? Не. Мамо, Иван ми каза, че не е лоша. Аз нямам блокче, искам блокче да си взема едно. Идвам да ти дам подаръци отдолу от пещерата, където бяхме. Къде са подаръците? Но сега ще се кача догоре и ще ги дам. Май накрая. Вече ще може да си направим къщичката от камък. Ама ние имаме камък. Виж, половината ни къщичка има камък, нали? Ама мама ми казва да спирам вече. Дай ми... Чакай да ти дам подаръците и ще спирам. Добре. Ето, Благодаря ти. това е подарък. Това е Благодаря ти. подарък. Ябълката ми. Как я? Мисля, че имаше и още нещо. Какво е това? Какви са тия крави? Вижте колко много неща имам. Може ли да акам? Това е зелено лако. Не мога да повярвам. Акам зелено. О, и мога да си го ям. Ям си якотата. И сега е време за супер якото дъбстеп интро, майка. Уи! Приятелю, нали сега ще следва дъбстеп интро? Домина дъбстеп Да. интро. Добре, майка. Ти долу си направиш и си обзаведеш ли къщичката? Ще си я Ще направиш? обзаведа. Си я направиш мега яката. Мега акото. Мега голямото аки. Мога ли ето така да си направя? Много ми е готина къщурката. Имам подарък. Какъв ми е подаръка? Виж. Зад тебе. Крип! О, това е истинско леко ли е? Да. Аз предпочитам това леко. Много е готино тук Майнкрафт. Как ги правиш тези работи? Ами аз съм про на Майнкрафт. Добре, Майнкрафт. Ето ти една картина. Виж. Къде? О, той е гей ли е? Много го харесвам. Ти спря ли клипчето вече? Не съм. Аз не съм го спрял, защото ти трябва да ми помогнеш да спрем тук водопада малко така да не ми влиза в къщичката и ще го спреме клипчето. Джик. Спри ми водопада да не влиза в къщичката. Спрях ти го. Е така само отгоре. Уау, знаеш ли колко е красиво тук?
Знам. О, знаеш ли какво направих? О, това е много готино. Какъв е този дракон? Какво по дяволите, моля те? Помогни ми, аз не мога да се бия срещу такова велико същество. Бягай! Къщичката ни! Нямаме къщичка вече. Но признай, че е много готино така, той ни изравни терен. Какво става, приятел? Нали няма да ме убиеш? Само да не разруши яката платформа, която играта си беше сама генерирала. Нали, приятелю? Да. Това ще е много кофти. Вау, много е яко, приятел. Знаеш колко готино тук е. Бягай! Бягай! Къщичката ми! Приятел! Къщичката ни! Добре, трябва да спираме видеото. В следващия епизод ще направим нова къщичка. В следващия епизод ще си довършим къщичката, защото днес като... Чакай неща- само да го убия. Чакай само да го убия. В следващия епизод ще си продължим къщичката. Ама чакай да Вижте колко спираш- крави имаме. Аз тук ще ви направя един специален поздрав от Вико и Minecraft Прото Боро. И така, Мико, Цико и Гошо. Уникално. Бягай! Убива кравите. О, само не и кравчовците, те са ми приятели, бе. Изядай ми картината. Какво ще има пишка сега? Ми! О, знаеш ли колко голямо ниво ще имаме? Виж колко... Махни се! То е само за мене! Пилета! Какво е това голямо нещо, което пада от него? Вижте колко сме богати! Minecraft Прото! Ти ме направи богат на Forever Alone, още втория епизод, човек. Задължен съм ти. Ако искаш, ще ти дам зелена сперма. Хайде, стига толкова за днеска. Надявам се да сте се забавлявали и да се кефите на чекиите. И до следващия път с Боро и с Minecraft Прото. Довиждане, Боро чеки.